Здравейте, днес съм отделила деня за разкрасяване. Ще правя маски. На косата си вече имам сложена маска, затова е в такъв вид, но тя не е важна. Важно е тази машинка, която ще пробваме днес. Това е 3D принтер за маски, плодови маски в домашни условия. По-точно колагенови плодови маски в домашни условия. Машинката ще отварям те първа сега. Да видим какво има вътре. Това е формичката, в която ще се излива маската. Така. Така. Това би трябвало да са колагеновите таблетки. Да, ето, имаме 12 броя колагенови таблетки. Отделяме, понеже ще ни трябва. Всяка една маска се слага по една таблетка. Така. Мирителна чашка, четка за почистване. И това е шпатулка, с която трябва да отделим маската от формичката, да я повдигнем, за да не се разкъса. Така, това също ще ни трябва. Така, това е формичка за изсеждане на сок. Нали са плодови маски? Не, няма да я отварям, понеже аз съм подготвен вече така. Ето я и машинката. Ето я в една сладка турбичка. Много симпатична. Много, много, много. Ето я машинката. Ето така изглежда. Копчето за включване. Ето. Така. Това, което прочетах, е, че ще ни е нужно 60 мл вода, 20 мл сок и съответно една таблетка. След което трябва да натиснем копчето. Мисля, че за около 5 минути машинката трябва да издаде звуков сигнал, след което да изсипем съдържанието и във формичката. След това изчакваме маската да изтине, леко да се стегне и я нанасяме на лицето. Така, да сложим кабела. Така. О, тя издаде сигнал. Сега да премерим. Тъй като последните няколко дена така ми излезнаха пъпчици по лицето, реших да не слагам чиста вода. Тук съм подготвила зелен чай, за който знаем, че много добре помага за детоксикация на кожата, стягане на кожата, за излишния себум да отнеме. Така, сега ще присипем в нея 60 мл. 60 мл. Тук съм си направила току-що изцеден ябълков сок. Слагаме 20 мл. Като знаем, че ябълката много добре помага за тези несъвършенства, за пъпчиците, за червенините по кожата. Така, изсипваме съдържанието. Така. Слагаме една таблетка. Малко са се разронили нещо тези таблетки. Така. И сега да видим какво ще стане. Натискаме копчето. Вижте, то примиква. Не знам дали се вижда. Чакаме да видим какво ще стане. През това време аз ще изтрия грима от лицето си. Чакаме. Интересното е, че в кутията не видях да има книжка с опътване. Това е, което прочетох от сайта като съдържание. Въпреки, че поръчам от български сайт, не е поръчван от чужбина, няма опътване, което е много-много
Странно. Така. Сега изчакваме нужното време. От сайта, от който поръчах машинката, опътването, което беше дадено там, пишеше, че би трябвало, след като сместа се разбърка, бъде готова за използване, трябва да има копче, което като натиснем сместа да се излее, но в тази машинка не виждам второ копче, което предполага, че ние ще трябва да изсипем съдържанието вътре. Опътването, което е дадено, не е за абсолютно същия модел машинка, а е за, може би, тези варианти, които са малко по-скъпи, които имат две копчета и съответно сами изсипват съдържанието на маската в формичката. Ето е звуковия сигнал. Би трябвало маската да е готова сега. Хоп! Хоп, хоп, малко ля. Сега чакаме маската да стегне. Наистина пари. Маската пари. Така да издърпаме на по-равна повърхност. И продължаваме да чакаме да се стегне, за да можем да видим какво ще стане. Здравейте отново! След прекъсването маската вече е готова, стегната. Леко топла е още. Отне горе-долу между 4 и 5 минути. Ето така изглежда. Сега да използваме шпатулката. Отделяме от формата. Оп. Така. И часът наистина. Ето я маската. О! Скоса се. О! Не е добре. Скоса се. Добро се разпадна. Първи опит неуспешен. Так помислих да поседа малко с нея, за да видя дали лицето ще се чувства по-добре, но тя се разпадна на парчета. Да. Ето така можеше така малко да сложим. Оп. Може би трябваше да изчакам още ли? Не знам. Иначе лицето остава мокро и влажно. Така че може би най-добрият вариант е лягате, някой съответно я слага на лицето ви и вие стоите неподвижно, за да може съставките да не се разкъсат. Така. Сега ще донеса, ще пробваме с други продукти. Така, тук донесах малко кисело мляко, така на око. Слагаме пак
от зеления чай. Слагаме и ябълка, тъй като е по-гъста консистенция, да направи маската по-стабилна. Така, включваме и сипваме. А може и нищо да не стане пък. Но да пробваме втори път. Приемаме, че първия път някъде нещо объркахме. Този път таблетката е цяла. Може и от таблетката да е било, тъй като предната беше доста така смачкана, влажна. И пак чакаме. Така, втората ми маска, следващия ми опит. Може оп, с млякото да е станала по-стабилна, но реално погледнато това трябва да се справи само с вода и сок. Може би трябва да се слагат по две таблетки, за да може консистенцията да е по-стабилна. Понеже аз и вие видяхте, че тя буквално се разпадна. Така. Като гледам и тази ще е същата работа. Ами, значи просто трябва да се седи легнал, за да се избегне това накъсване и начупване. Ето така. Малко не оцелях. Отворите за очите, но ето така трябва да изглежда. Ами, това е. Значи с мляко стана по-стабилна консистенцията. Като съвет или може би като мнение, но аз не съм я използвала дълго време, мога да кажа, че за маската, която ще правите с вода и сок, може би да сложите таблетка и половина, две, за да не се разкъсва. Или най-добре лягате, слагате маската и не мърдате. И гледате да не я разкъсате преди да я сложите на лицето. Ами това е като наблюдение, дали има ефект маската върху лицето, ще се види след време, когато правя така по-чести маски. Оп, взе да капе. Но, така като цяло, можем да разчитаме да сме изобретателни, да правим маски, от които собствената ни кожа и лице имат нужда. До нови срещи, дано видеото ви е харесало.